утро в средата на седмицата. Вие сте с утрешния блок на BTV. Аз съм Златимир Йочев. 23 август, което означава, че от началото на годината са изминали 235 дни, остават ни 130, но все още е лято. Разполагаме с много светла част от деня. Слънцето изгря някъде 18-19 минути преди 7 и ще залезе 17-18 минути след 20 часа, което означава, че разполагаме с 13 часа и половина дневна светлина. Вие пък разполагате с 2 часа и половина наситени с много интересни важни теми. Потребителски такива, ще продължат ли да растат цените на горивата, как държавата ще конфигурира машините и готова ли е Централната избирателна комисия да отговори на предизвикателствата, свързани с местния вод, и още как България ще подсилва сигурността на Черно море, важни акценти от вчерашната среща на българският премиер Денков и украинският президент Владимир Зеленски. Всичко това и още интересни теми, как изглежда цялостната картина на днешното предаване, подготвихме заедно с продуцента Иван Иванов. Вижте я сега. Как България ще помогне на Украина в разминирането и сигурността в Черно море? Жертви и евакуация заради пожарите в Северна Гърция. Наживо, има ли риск за българските туристи? Ще стигнат ли цените на дизела и бензина до 3 лева за литър? Има ли ешерихия коли над нормата в българското море? И кои са най-чистите плажове? Гост – доцент Ангел Кунчев. Ще гласуваме ли с машини на местните избори? След репортаж на BTV за бито с колан дете от кмет, как продължава работата на прокуратурата? Как заради строежа на метрото пропадна столичен булевард? Малко след 7 влизаме и в новия ден с най-важните новини. Представя ги Ивайло Везенков. Добро утро, започват първите новини за деня. Най-малко 26-ма са загиналите при пожара край Александрополис. Това показват последните данни на гръцките власти. Предполага се, че загиналите са мигранти. Над 400 000 декара са изпепелени само от събота до тази сутрин в южната ни съседка. В гасенето край Александрополис участват над 100 огнеборци, както и екипи от Чехия и Румъния. Европейската комисия обяви, че ще изпрати още 7 самолета и един хеликоптер, както и 100 пожарникари с 20 камиона. Сателитни снимки показват, че димът е достигнал Западна Гърция. През последните часове огънят се разпростря и в Родопите и достигна на 25 км от границата с нашата страна. Въпреки това, българските власти следят пожарите в Гърция и за сега няма опасност за населените места у нас. Всички служители, които отговарят за стопанисването на горите, са в готовност за предприемане на своевременни действия при необходимост, се казва в съобщение на Министерството на земеделието и храните. Служители на държавните горски стопанства в Кирково, Крумовград и Златоград обхождат граничния терен, който е трудно достъпен. Ситуацията се следи и през нощта. За момента няма място за тревога, коментират от Министерството. И днес очаква да бъде много горещо. Вчера 14 души са припаднали в София вследствие на жегата, съобщиха от столичната спешна помощ. Заради високите температури е възможно възникване на бързо разпространяващи се и силни пожари. Предупреждения от най-висока степен са в сила в много райони на страната. Виждате ги на картата в червено. В 24 области на страната са обявени предупреждения за опасно високи температури до 38-39 градуса. Подробностите очаквайте в прогнозата с Натали Трифонова след малко. Сега новините от света. Дрон се разби в строяща се сграда в бизнес района на Москва, а други два бяха свалени от руската противовъздушна отбрана близо до столицата, съобщават местните медии. Няма пострадали хора при атаката тази нощ, предаде ТАСС, като се позова на Министерството на отбраната. До момента няма реакция от страна на Украина, която обикновено не коментира подобни нападения. Въпросното здание е понесло незначителни щети. В две съседни пететажни сгради са били счупени няколко прозореца, съобщи кметът на Москва Сергей Собянин. Всички 4 летища в столицата временно спряха работа, но отново функционират. В Русия вече почти всеки ден има атаки с дронове. А сега интересна история. Стъкленият мост над босненския град Мостър е избран сред 10-те най-красиви в света. Вижте. Разходка на височина от 15 метра над Мостър. Това предлага стъкленият мост. Прозрачното пешеходно пространство е с дължина 35 метра. И бързо става любимо място за отдих и туризъм край река Неретва. Качихме се тук, за да видим целия Мостър и много ни хареса гледката. Стъклената пътека е малко плашеща, аз стъпих на нея, но родителите ми нямаха достатъчно смелост. Красиво е. Малко ме е страх, когато видя колко сме далеч от земята, но е красиво.
Прозрачният под вдига адреналина, но е построен според европейски стандарт. Един квадратен метър може да понесе до 300 кг. До сега, слава богу, всичко е наред. Редовно го поддържаме и проверяваме. Безопасен е. Построяването на стъклената пътека струва 40 000 босненски марки и така той става част от разнообразните атракции в парк Фортика. Както разбрахте, днес ще бъде много горещо. Къде ще разберем от Натали Трифонова сега? Добро утро! Да, горещо време ни очаква и днес. Обявени са предупреждения за опасно високи температури в 24 области на страната. Виждате кои са вече те. До 38-39 градуса се очакват и в Югоизточна България, Централна, Северна, както и в крайните югозападни райони на страната има висок риск от възникване на пожари. Ще бъде предимно слънчево днес. Вероятност за кратки превалявания ще има следобед отново на места тук в западните райони. Вятърът ще бъде слаб до умерен от северо-исток. Слънчево време в планините, следобед с краткотрайни превалявания на отделни места, а вятърът в планината ще бъде доумерен от изток-северо-исток. На 1200 метра височина максималната температура днес ще бъде около 27 градуса, на 2000 метра около 20. Предимно слънчево ще бъде на морето, температурите там ще бъдат малко по-ниски, между 29 и 32 градуса по морския бряг, а температурата на морската вода е около 25-26 градуса. През следващите дни ще преобладава слънчево време, но ще има и следобедни превалявания. В четвъртък на отделни места в Северна и Западна България, а в петък в източните и в планинските райони. Температурите съвсем слабо ще се понижат и в петък максималните ще бъдат между 30 и 35 градуса. В събота и неделя ни очаква слънчево време, по-малко вероятно е да вали и температурите отново ще се повишат с около градус 2. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава след малко. Останете с нас. Малко след 7:10 сутрешния блок на BTV продължава. В сряда, 23 август, влизаме в поредният горещ ден, който пък създава притеснения и за огнеборците на Балканите. Казвам това, защото няколко държави на Балканите се борят с големи горски пожари. Сред тях България и Гърция. Следващите минути разгръщаме и показваме картината в някои от най-засегнатите места. Огнена стихия с жертви в съседна Гърция. Каква е ситуацията в момента? Ще разберем наживо от Мариета Димитрова, която е в северната част на страната. Мариета, добро утро. Къде точно се намирате и каква е ситуацията при вас днес? Добро утро, Злати. Ние се намираме в община Нестос, близо до Кавала. Всъщност малко непосредствено преди селцето Аврамилия, едно от най-засегнатите села в района, където от понеделник бушуват пожари. Все още имат тлеещи огнища тук и огнеборците продължават борбата с огъня. Ще ви покажем сега каква е обстановката наоколо. Всичко е обгоряло. Няколко села са засегнати, както ви казах, около 30 къщи в 3 села са напълно изгорели. Ние не можем да влезем в момента в селото, тъй като на входа му има представители на полицията, които все още не допускат хора в района. Днес до 8 часа сутринта важи и забрана за навлизане в горски и планински територии на територията на цялата област Кавала. Вероятно тази забрана ще бъде удължена с оглед продължаващите тлеещи огнища в планината около нас. Ситуацията е наистина много-много тежка тук. Много хора са загубили дома си. 7 села са евакуирани още първия ден на пожара. Вчера, късния следобед, бе евакуирано още едно селище, близо до което се запали огнище. Така че, наистина, ситуацията в южната ни съседка е притеснителна към този момент. Мариета, усеща ли се задимяване при вас и има ли проблеми с придвижването въобще в северната част на Гърция? Разбрахме за участъци от магистралите, които са били точно задимени и това е създало предпоставки и за катастрофи по основни участъци.
Сега вече участъците са пуснати, няма участъци, в които е забранено движението, но точно под нас, на около километър от мястото, на което ние се намираме, в началото на вчерашния ден е била затворена магистралата Егнатия, която свързва Кавала и Александрополис. Сега вече е по-спокойно и движението се осъществява нормално. Има обаче задимяване. Усеща се тежка миризма тук на място. Тази помощ, за която и ти вчера спомена, помощ от Европейския съюз, какво предвижда? Хеликоптери, въобще, какво очаква Гърция като помощ при справянето с пожарите, Мариета? Ами, очакват със сигурност помощ и още хеликоптери. Вчера тук на място ние видяхме два хеликоптера, които участваха в гасенето в светлите часове на деня, разбира се. Късно вечерта обаче избухнаха няколко нови огнища. Тогава нямаше как въздушната помощ да се намеси. И пожарникарите, наземните екипи трябваше да се справят сами в късните часове на вчерашния ден. Днес вероятно ще има хеликоптери, които също ще помогнат и отново ще възобновят акцията по погасенето на пожарите тук. Какви са температурите в Гърция днес? Тази сутрин топло е, предполагам, това допълнително ще усложнява работата на огнеборците. Изключително горещо е, да, дори в този ранен час. Тук температурите са над 30 градуса. Топло е, не духа вятър обаче, което се надяваме да улесни работата на хората, които се борят с стихията тук. Защото в вчерашния ден, след обедните часове, се появи вятър, който допълнително затрудни работата им. Той отнесе дима и до Кавала, където небето беше изцяло закрито от дим. И хората бяха силно притеснени дори в областния им център. Сега искам да те попитам, ние иначе добре виждаме, благодарение на оператора и кадрите, които ни показват, че в момента също има тлеещ пожар, който обаче така е в високата част на планината и в гората. Има ли пожари близо до населени места? Предвижда ли се нова евакуация някъде? Ами, към този час не виждаме в ниските части тлеещи огнища. Ще проследим каква ще бъде ситуацията, защото вчера избухваха неочаквано и в планината, в високите части, и в ниските части се получаваха тлеещи огнища. Към този момент ситуацията изглежда една идея по-спокойна от вчера. Надяваме се да успеят да се справят с напълно потушаването на огъня в района. Марията, благодаря ти. Продължаваме да следим ситуацията в Гърция. Вчера много инфарктни кадри и разкази ни показахте вие. Видяхме, че фериботи се превръщат в полеви болници, където местят хора, които също са евакуирани, болни хора на носилки. Така че ситуацията в Гърция изглежда доста тревожна. В България също има сериозни пожари. Огнеборци и доброволци се бориха с пожарите между Казанлък и Мъглиш. Там беше обявено и частично бедствено положение. Каква е ситуацията в този момент? Ще разберем от Методи Марков, който е заместник областен управител на област Стара Загора. Добро утро. Кажете ни към днешна дата, 23 август, потушен ли е вече пожара? Вчера беше просто локализиран. Добро утро на всички. Да, пожара е потушен. Вчера имахме, освен този, още 11 малки локални пожара, които също бяха неутрализирани с помощта на пожарната. И за статистиката, в област Стара Загора за последния месец имаме над 600 пожара, но слава Богу, професионализма на хората, които се занимават с този проблем, доведе до тяхното неутрализиране. Пожарът над инфраструктурата на завод Арсенал е овладян. Оставени са три дежурни екипа, които в момента са на терен и обикарят и следят евентуално за възобновяване на такива тлеещи места, да не се възобновят и да прехвърли обратно към Балкан. Остава ли в този ред на мисли и частичното бедствено положение? До кога ще го запазите? Ами това трябва да се обсъди сега в областна управа, тъй като за момента ситуацията е спокойна и ще се прецени дали да продължим с частичното бедствено или да бъде отменено, тъй като към момента, за този момент до сега, нямаме повече от необходимост.
Вчера, благодарение на включванията на нашите екипи кореспонденти, на Райна Зайкова и на екипа, който отразяваше пожара между Казанлък и Мъглиж, видяхме, че той е на около 600 метра по права линия от складовете за боеприпаси, за които и вие споменахте, на арсенал Казанлък. Има ли приближаване на пламъците по-близо до тази критична инфраструктура или сте успели да така потушите всичко? Няма такова приближаване, още повече, че в завод Арсенал имат доста добри професионалисти. Там има изградени превантивни противопожарни ивици. Има си локални екипи на противопожарната охрана, така че няма как да се получи прехвърляне на огън от пожарището към самата инфраструктура на завода. Като цяло там са изгорели около 500 декара гори и още около приблизително 200 декара треви, храсти. Господин Марков, благодаря ви. Доколкото разбираме, ситуацията при вас поетапно и постепенно започва да се успокоява. Говорим за пожара в между Казанлък и Мъглиж с заместник областния управител на Стара Загора Методи Марков. Сега поглед и към един столичен сюжет от вчерашния ден, който също поизплаши столичани. Заради пропаднал строеж на метрото, временно се наложи да затворят част от Софийски булевард. На място вече са започнали обследвания. Къде точно е отсечката и колко дълго ще остане затворена? Подробности следващите минути от Диана Теодосиева. Диди, добро утро. Добро утро, намираме се на столичния булевард Владимир Вазов. Може да видите зад мен, че тук част от плътното платно е забранено за движение. Това е в посока стадион Герена. Плътното платно пропада в следствие на ремонта на разширението на третата линия на метрото. А защо се достигна до това пропадане, ще ни каже инженер Стефан Чоков, който е ръководител проект. Добро утро, да ни кажете каква е причината, установена ли е към момента? Ами към момента причината е поява на каверна под съществуващ кабелен колектор. Трябваше да се реагира много бързо, тъй като първоначално не се знаеше каква е причина. Трябваше да се реагира много бързо, да се затвори булеварда, защото имаше опасност за движението. Не се знае от тежкото движение, дали няма да се получи нещо по-голяма беля. Не се е достигнало до инциденти, но това ще причини ли пък забавяне в изграждането на разширението на метролинията? Ами, надяваме се да не причини. Укрепиме участък и продължаваме с работата. На този етап, знае ли се до кога тук ще бъде затворен булеварда за движение, кога ще бъде освободен? Ами в момента, в който сме укрепили участъка и е безопасен за движение, възстановиме настилката, ще пуснем движението, но не мога да се ангажирам с точен срок. Има и проблеми с градския транспорт. Извинявам се, че ви прекъса. Може да кажете какви са причините за пропадането? Причините за пропадането са поява на каверна под съществуващ колектор. Кабелен колектор в близост до трасето. Тъй като е важно за градския транспорт, може ли да кажем всъщност каква ще бъде разликата, след като тук е затворено? Организацията е, тролеите ще минават по улица Тодорини Кукли и се връщат на кръстовището на Герена в нормалното си трасе. В обратна посока към център си върват по трасето по Вазов. Автобусите минават от другата страна пред Калфанд и пак се връщат в трасето. Да, може ли да кажем, но до кога ще бъде? Не, надяваме се да не го забави. Може да повторите? До кога ще бъде затворено тук движението? Докато осигурим безопасност за преминаване на автобуси, коли и така нататък. Този етап знае ли се каква е грешката в изграждането на метролинията или пък в изграждането на пътното платно? Не, не би трябвало. Това не е някаква грешка. Това са подземно строителство. Тук има непредвидени обстоятелства. Никой не мога да очаква, че има такава каверна. Не е въпрос на техническа, човешка грешка, не, това не. Пропадане. Не. Това е нещо, което се явява само на терена долу. Очаквате да няма забавяне в изграждане на метролинията, но пък кога можем да кажем, че тя ще бъде готова? От кога е срокът? Значи срокът е 2025 есента. Няма да има никакво забавяне. Тук ще бъде оградено, няма да преминават коли, в какъв период, какви срокове да кажем? Ами не мога да кажа за колко време. Докато в момента, в който обезопасиме всичко, ние трябва да инжектираме тази зона, да е сигурно, че няма да има допълнителни пропадания, след това да възстановиме настилката, след което ще пуснем движението. По времето на пропадането тук имало ли е хора? Няма.
Да, пътя ли? Колко бързо обезопасихте? Всъщност, кога реагирахте? Кога се е случило това? В момента, в който колегите казаха, че има пропадане, то за късмет ние тук имаме един малък подобект. Те са го видяли веднага. В рамките на 5 минути спряхме движението. Какви са вашите действия тук на място? Първо най-важното беше да обезопасиме, след което преминаваме към инжекционни дейности, да стабилизираме масива и след това вече в зависимост колко време ще ни отнеме, почваме да възстановяваме пътното платно. Паралелно си продължаваме с работата. Много ви благодаря за тази информация. Както разбрахте, в следствие на пропадането тук част от пътното платно е затворено. Това е в участъка на улица Тодорини и Кукли и Левски Вековен. В посока Герена има промени и в движението на градският транспорт. Не се очаква да има забавяне в изграждането на разширението на третата метролиния, а срокът е до 2025 година. Яна, благодаря ти. Надяваме се. Временно неудобство за всички, които пътуват в този участък. Съобразете днес придвижването си, ако пътувате към работните си места или ако излизате от столицата, тъй като това е едно от местата, от които можете да минете по посока Ботевградско шосе и да излезете от столицата, ако сте избрали да пътувате някъде в северната част на страната. Сега поглед и към вашите сигнали, които благодарение на вашите усилия събираме и показваме. Става дума за сигналите в платформата ни Аз Репортера. Знаете, теглите приложението безплатно в Google Play и App Store. И там съвсем спокойно може да ни качвате цялата необходима информация. Ние показваме всеки един работен наш ден. Започваме сега с един фрапиращ случай, да те оберат, докато си избираш дрехи. Доказателство за това, че кръците дебнат в неподозиращи ситуации, нищо неподозиращите хора. Сега ще видите кадри, които са запечатали камерите в магазин за дрехи. Видеото ни беше изпратено от Мария Пунчева, за което благодарим. Тя ни пише, три млади момичета обират дядо в магазин. За съжаление, нашата зрителка не е написала точно къде се случва кражбата и дали са заловени момичетата, както и дали е върнато портмонето на мъжа. Сега това е идеалният вариант, в крайна сметка той да се издоби отново със своя портфел, защото предполагаме, че разчита на тези средства. Знаете колко трудно живеят пенсионерите в България и колко за тях е важен всеки един лев. Надяваме се и органите на реда пък да могат да се задействат на база на този сигнал. Вижда се добре лицата на момичетата, които така не само не помагат на въпросния човек, а крадат неговите пари. Надяваме се на реакция и на някакво развитие на този казус. И към едно любопитно видео, то е от българското Черноморие, за което ще говорим и по-късно в предаването. Видеото е на Айли Хабилова. Направено е рано сутринта на плажа в Приморско. Тя пише, вместо да се почисти плажът от водораслите и буклука, който изхвърля морето, по нареждане на господина с бялата тениска и сините панталони, група от хора събираха и хвърляха водораслите обратно в морето. Тук ще оставим всичко това без коментар. Можете сами да си представите дали така трябва да се прави или всичко, което излиза от морето, би трябвало да се събира, да се почиства и да се отнася на предвидените за това места. И още един сигнал, и още един казус от нашото Черноморие. Жега в тотото в Варна за температура над 43 градуса в тото пункт в Варна, пише наш зрител. Цялото лято бедното тото не може да удари пари за климатик. Аз едва ми издържах 5 минути, а продавачите как издържат цял ден, не знам, коментира зрителя. При всички положения 43 градуса не е здравословна температура. Малко по-рано и в новините Ива Безенко ви разказа за припаднали вчера хора и в столицата. Същото нещо можем да кажем сигурно и за други населени места, където температурите и на затворените пространства достигат до такива наистина фрапиращи стойности. Сигнал от групата забелязано в Варна, качени са снимки с текст «Новото КПП на алея Първа». Тук органите на реда ще следят за сигурността на обществения ред по 12 часа на ден. Сами може да си направите изводите за условията на труд. Виждаме ръждясали, абсолютно неподържани места, които по-скоро ми се струват като изоставени. Изоставени абсолютно на произвола на съдбата. Не знаем точно какво ще е това КПП и как ще функционира, но при всички положения има нужда от сериозно стягане и сериозен ремонт. Толкова с вашите сигнали. Бъдете активни, изпращайте ни всичко най-интересно. Давайте и конкретно описание на локацията, където се случва и оставяйте ваши телефони и контакти, за да могат нашите колеги бързо да се свързат с вас. Аз пък анонсирам сега и темите, които предстоят до края на днешното предаване. Вижте всичко важно, което ви очаква в днешното издание. Как България ще помогне на Украина за разминирането и сигурността в Черно море? Ще стигнат ли цените на дизела и бензина до 3 лева за литър?
има ли Escherichia coli над нормата в Българското море и кои са най-чистите плажове, гост доцент Ангел Кунчев. Ще гласуваме ли с машини на местните избори? След репортаж на BTV, забито с колан дете от кмет, как продължава работата на прокуратурата. Видяхте колко много разнообразни теми ви очакват до края на предаването, затова просто не сменяйте канала.